уважаеми зрители! Днес в нашите ръце е новият Peugeot 508. Французите решиха да спрат моделите 407 и 607 и да ги заменят с 508. Автомобилът от Гран Туризмо е построен върху платформа номер 3 на PSA, използвана от моделите Peugeot 407 и Citroën C5. През далечната 1968 година новата тогава пета серия на Peugeot замени автомобилите от четвърта серия. 8 години по-късно, окрилени от големия успех на модела 504, французите пуснаха на пазара автомобил от шеста серия с надежда да пробият в скъпия и луксозен бизнес клас. След три неуспешни поколения и продадени едва 570 000 бройки, шеста серия беше свалена от производство, а за втори път автомобил от пета серия замени успешната четвърта. Спокойната и излъчваща известна доза благородство предница на 508 отлично се вписва в чертите на новия автомобил. Фаровете са биксенонови с дневни LED светлини. Под решетката пред радиатора, която е украсена с никелирани лайсни, има втори отвор за подаване на пресен въздух към двигателния отсек. Мигачите са разположени малко над фаровете за мъгла, които пък изпълняват ролята на светлини за завой. При поглед отзад 508 също хваща окото. Висок ръб на интегрирания в капака на багажника спойлер и големи стоп светлини от светодиоди, навлизащи доста напред в задните калници. Явно французите са разбрали простото правило, че автомобилите от този тип трябва не само да са големи, бързи и скъпи, но и да привличат вниманието. А и как иначе? От 508 се очаква да влезе в сериозна война с противници като Ford Mondeo, Opel Insignia, Volkswagen Passat и други. Въпреки че е по-голям по размери, Peugeot 508 е по-лек от 407 с 35 кг. Освен това, навярно ви впее впечатление новото оформление на предницата. Огромната радиаторна решетка на 407 е изчезнала и е заменена от стилна радиаторна решетка, разделена на две. Горната част е разположена новата емблема на марката, под която е изписано името Peugeot. А коефициентът на челно съпротивление е намален от 0,29 на 0,25. Това е довело до по-нисък шум по време на движение и естествено до по-нисък разход на гориво. Новият френски лъв 508 е с осезаемо по-къса предна и по-дълга задна част от това, което сме свикнали да виждаме. По-дълго е и междуосието. За пръв път Peugeot предлага две версии на окачване отпред за своя модел. Макферсън за по-нискобюджетните и за по-луксозните и по-спортни двураменно. Спирачната система е с дискови спирачки на четирите колела. Предните вентилирани дискове са с диаметър 283 мм, а задните, които са плътни, имат диаметър 290 мм. Серийно се монтират системи ABS, спирачен асистент, EBD и ESP. Електрохидравличният сервосълватъл променя своето усилие според скоростта на движение и осигурява акуратна обратна връзка. Интериорът на Peugeot 508 е подчинен на думите качество и стил.
Подребата в салона е хармонична и всичко е като безупречен костюм, създаден от френски моделиер. Седалките на Peugeot 508 са удобни. С кожено-текстилна тапицерия, с електронастройки, включително и така в ломбалната област. Волана се регулира по височина и в дълбочина. При изработката на всички елементи от оборудването са използвани качествени материали и то скъпи. На много места има елементи от пианолак, полирани алуминиеви елементи или имитация на карбон. При някои от по-луксозните версии дори може да видите и дървени апликации. Таблото с уреди е по-немски прилежно оформено. Оборотомерът е с деление за всеки 50 оборота в минута, а скоростомерът на всеки 10 км в час. Към тях са добавени уреди за температурата на маслото и на двигателя. В средата има монохромен дигитален дисплей, изписващ информацията от борткомпютъра и от навигацията. Бутоните и ръчките по таблото и централната конзола са разположени буквално под ръката на водача. На централната конзола има голям цветен дисплей. Тестовият автомобил беше оборудван с множество екстри. 4-зонален климатроник, сателитна навигация, аудиосистема JBL, мултимедийна система с джойстик на продължението на централната конзола, система за безключов достъп и стартиране на двигателя с бутон, разположен доста нехарактерно вляво от волана, ръчна спирачка с електронно управление, heat-up дисплей и други. Оборудването за пасивна и активна безопасност е сред най-добрите в сегмента. Освен системите за автоматично включване и автоматична смяна на светлините, 508 е оборудван с парктроник с две челни въздушни възглавници, с две странични за предните места, с две тип завеса, с 5 триточкови предпазни колани, с пиротехнически устройства за донатягане и за ограничителна силата на опана на предните и на задните странични места и с точки Isofix на задните странични места. Като минус, имайки в предвид сегмента, в който се цели 508, може да се отчете отсъствието на системи за отчитане на умората на водача, за своеволно напускане на лента за движение и активен круиз контрол, но това са неща, които французите могат много лесно да монтират по-нататък. Типично за последните модели на марката, отварянето на багажника става с натискане на бутон, разположен в нуличката на емблемата. В случая 508. Обемът е 515 литра, напълно достатъчен да събере произволен багаж. Тестовият Peugeot 508 се задвижва от познатия 2-литров Comarel дизел на марката с мощност 140 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична. Този двигател, но с други автомобили сме постигали отличен разход на гориво и беше интересно да разберем дали заводските данни ще се окажат верни. Без да се поставяме за цел да караме економично, след пропътуване почти 700 км по магистрала и второкласни пътища, според борткомпютъра средният разход беше 4,9 на 100, резултат повече от отличен за тестово шофиране.